Рапунцел. Едно време, в едно далечно царство, млада двойка живеели в съседство с зла магьосница. Двамата млади скоро щели да си имат бебе. Но магьосницата много им завиждала. Тя направила магия на младата жена, така че да иска да яде само маруля от нейната градина. И от този момент нататък бъдещата майка настоявала само за марули, отказвайки да яде всичко останало. Притеснен, че жена му ще се разболее от глад, мъжът се съгласил да отиде и да открадне малко марули за нея от градината на магьосницата. Късно през нощта, когато бил сигурен, че магьосницата спи, той се промъкнал в градината и събрал толкова марули, колкото успял да побере в торбата си. Когато се е прибрал у дома, жена му много се зарадвала. Той веднага е приготвил салата с марулята и е гледал как се храни за първи път от няколко дни. Толкова е хубаво да ти видя как се храниш, скъпа. Полезно е за теб и за бебето. Жената изяла и последното парче маруля, което той и донесъл. Но все още под влиянието на магията поискала още. Утре вечер ще ми донесеш ли още маруля? Не мога, скъпа, твърде рисковано е. Но не каза ли, че е полезно за бебето? Да, но ако ме хванат, не знам какво може да ми се случи. Тогава просто бъди много внимателен. Добре, съгласил се мъжът, но ще е за последен път. На следващата вечер той се промъкнал обратно в градината на магьосницата, за да вземе още маруля. Този път той напълнил 2 големи търби. Докато се изкачал обратно по стената, усетил присъствие. Той се обърнал и видял как магьосницата стои до него. Наистина ли мислиш, че няма да забележа как крадеш от мен? Много съжалявам. Мислех, че няма нищо лошо да взема малко. 2 торби не са малко. За жена ми са. Тя ще има бебе. Да, знам. Откъде знаеш? Аз съм магьосница, забрави ли? Ужасно съжалявам, казал бащата. Ето, връщам ти марулята. Заповядай. Но магьосницата отговорила. Не, задръж това, което си набрал. Но знай, че когато настъпи подходящия момент, ще взема нещо твое в замяна. А сега се тръгвай. Мъжът се прибрал, изплашен вкъщи и разказал на жена си как магьосницата казала, че един ден ще вземе нещо от тях. Не се тревожи, скъпи, всичко ще бъде наред. Скоро детето на двойката се родило и им донесло повече радост, отколкото някога са си представили. Те били толкова щастливи, че са семейство, че забравили всичко, което казала магьосницата. Една сутрин, когато родителите отишли да нахранят бебето, то било изчезнало. Те разбрали, че магьосницата го откраднала и я молили да им върне детето. Моля те, върни ни бебето, ще направим всичко, което поискаш. Но тя казала, че дъщеря и не е там. Може да влязат, да огледат. И те влезнали в дома на магьосницата, търсили, но бебето не било в дома й. Злата магьосница го затворила в една висока кула в гората. Тя била много щастлива, че най-накрая има дете, което може да нарече свое. Нарекла го Рапунцел. Рапунцел израснала затворена в кулата, без да вижда никого, освен магьосницата. И без да знае, че истинските й родители плачат всеки ден от изчезването й. Всеки ден магьосницата идвала до кулата с храна и викала: Рапунцел, Рапунцел, пусни косата си да се изкача по златната ти стълба. Когато Рапунцел чула тези специални думи, тя се приближавала до прозореца, пускала дългата си златиста коса като стълба и магьосницата се изкачвала по нея до кулата. Но със всеки изминал ден Рапунцел ставала все по-нещастна, че живее сама в кулата. И когато магьосницата си тръгнала, Рапунцел танцувала и пела:
защото само това облегчавало болката й от самотата. Един ден през гората яздил принц и чул песента на Рапунцел. Никога досега не бил чувал толкова красив глас. Затова го последвал, докато стигнал до кулата. Няма как да вляза в тази проклета кула, помислил си принцът. И в този момент чул, че някой идва и се скрил зад храстите. Видял как магиосницата идва, казва специалните думи, Рапунцел спуска косата си и тя се изкачва. О Боже, принцът открил тайната за влизане в кулата. Той знаел какво трябва да направи. Изчакал магиосницата да си тръгне и изрекал специалните думи. Рапунцел, Рапунцел, пусни златната си коса, за да се изкача при теб по златната ти стълба. Като чула думите, Рапунцел спуснала златните си коси, без дори да погледне надолу и вдигнала принца до прозореца. Когато се видели, те се влюбили от пръв поглед. И двамата знаели, че им е писано да се оженят един за друг, но първо им трябва план, за да може Рапунцел да избяга оттам. Всяка вечер принцът носил на Рапунцел парче коприна, за да изплете стълба, с която да избяга. Парче по парче Рапунцел направила стълбата без магиосницата да знае за тайния й план да избяга с принца. Но в деня, в който стълбата била готова, магиосницата я открила. Тя толкова се ядосала, че взела ножицата от съндъка и отрязала дългата златна коса на Рапунцел. После я изгонила от кулата. Щом толкова искаш да си свободна, грижи се сама за себе си и ще видиш колко жесток може да бъде този свят, казала магиосницата и изгонила Рапунцел от кулата. Без да знае какво се е случило, принцът дошъл и извикал: Рапунцел, Рапунцел, пусни косата си, за да се изкача по златната ти стълба. Но когато тръгнал да се качва и влязъл през прозореца, видял, че там била злата магиосница. Къде е Рапунцел? Какво си направила? Тя се тръгна и никога повече няма да я видиш, казала магиосницата. Принцът се оплашил и се отдръпнал назад, когато магиосницата се приближила към него. Той се спънал, опитал се да се хване за косата на Рапунцел, за да не падне, но напразно. Полетял от прозореца на високата кула и паднал в един бодив храст, който спасил живота му, но тръните издрали очите му и той ослепял почти нацяло. Принцът тръгнал, страхувайки се, че никога няма да намери пътя обратно към замъка. Дни наред той се скитал изгубен в гората, докато един ден отново чул прекрасното пеене на Рапунцел. Той последвал звука на гласа и стигнал до вратата на стара къща. Ехо, има ли някой там? Когато Рапунцел отворила вратата, не повярвала на очите си. Нейният принц стоял точно пред нея, без да вижда. Рапунцел се затичала към любимия си и се разплакала. Сълзите й паднали в очите на принца и любовта в тях излекувала слепотата му. Виждам! Отново мога да виждам! Рапунцел, наистина ли си ти? Аз съм, скъпи мой! Най-после заедно Рапунцел и принцът напуснали гората и се върнали в кралския замък. Принцът представил Рапунцел на народа, като заявил, че той и неговата голяма любов ще се оженят още на следващия ден и всички в царството са поканени на сватбата. Хора от всички краища на страната пристигнали, за да поздравят принца и неговата принцеса. Но една възрастна двойка събудила чувства дълбоко в сърцето на Рапунцел. Тя веднага разбрала, че това са нейните истински майка и баща. Родителите на Рапунцел дошли да живеят в кралския замък заедно с тях, където много скоро станали баба и дядо на прекрасните близнаци на Рапунцел. И всички заживели щастливо до края на дните си.